Сякаш много младежи ги е страх просто да отделят цял ден от живота си, който да просто само това да правят. Какво е едното нещо, което би казала и би посъветвала някой, който още просто се чуди, има ли цяла събота или неделя, или пътува ли му се до София, защото имаме осигурени места за някои хора, които не са от София. Това е от нещата, които могат да променят живота на човек. Много често има, например, събитие или активност, която не ни се занимава да влезем, но след това грам не съжаляваме, защото е променила живота ни към по-добро. Научих неща, които до онзи момент се опитвах да науча като предприемач на принципа проба-грешка. Ако да го получиш на готово, да го видиш как работи, да имаш допир до ключови хора и ментори, както и при вас, вашето събитие, вашите инициативи, бих могла да кажа нашите. Мисля, че това е наистина безценно и определено хората не трябва да се колебаят, младежите не трябва да се поддават на това, че не са убедени нещо дали е за тях. Трябва да пробват и ще открият себе си и своето нещо.